целият свет трябва да бъдат защитени от насилието. Децата имат право на игра. Ама имаме и обвързка да ги събираме играчките, когато завършим свидетелите. И децата в Африка имат право на игра. Имам право да ме лечат, кога съм болна. Ама имаме и обвързка да се грижиме за нашето здраве. И децата от Азия имат право да ги лечат, кога се болни. Имаме право на здрава храна, но имаме обвързка да не фриламе храната. И децата един ден имат право на здрава храна. Имам право да бидам очитувана такъв, како што сум. Бебе и ние да ги покитуваме ке вуките. Децата велико молят да се почитуваат. Имам право слободно да кажем што мислам. Треба да ги почитуваме мислењето от другите. И децата кога не зборуват и не слушат, имат право да